Идеята датира отдавна. Може би от преди 5-10 години. Все се говори за някакъв строеж, за някаква зала и най-сетне се осъществи. В новата спортна зала, когато влязох за първи път, останах очарована от огромното пространство на самата зала. Залата разполага с 1500 места, с голямо игрище за хандбал, волейбол, баскетбол. Важно е такава зала да има Суворово, защото тя допринесе много за облика на Суворово. Преди построяването на залата всички се събираха в читалището на град Суворово. Там се провеждаха всички културни мероприятия, а младежите можеха да тренират в спортния салон на училището или тенис на кортовете, който е града ни. Откакто има новата зала в Суворово, младите хора имат възможност вече къде да се развиват. Аз съм Илияна и избирам Европа.